Националната агенция за приходите поддържа над 170 електронни услуги, които дават удобство на гражданите и бизнеса, пестят време и средства и намаляват административната тежест. Със своята интуитивна навигация, лесен достъп до информация за всяка услуга и функционалност, електронният портал улеснява значително физическите и юридическите лица при декларирането и плащането на данъци и осигурителни вноски. Всяка услуга в него разполага с информационна страница, от която потребителите могат да се запознаят с начина на работа и необходимото средство за достъп до нея, както и с нейните функционалности. Стремежът на Националната агенция за приходите е непрекъснато да се предоставя все по-голям брой нови услуги, които да бъдат лесно достъпни от повече хора и по всякакъв начин. С квалифициран електронен подпис, с персонален идентификационен код, включително и свободно. Зад тази платформа стои работата на страшно много хора, които не са само в сферата на информационните технологии. Голям принос в изграждането на портала на приходната агенция имат хората от бизнес дирекциите, дирекции обслужване и информационен център. Не зная дали има друг такъв софтуер и такава организация в България, която да може да поддържа и развива толкова много и различни електронни услуги, които да бъдат достъпни 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата, каса при получаването на наградата Малина Панайотова, директор на дирекция информационни системи и електронно управление в агенцията.